Как да увеличим печалбата на твоят онлайн магазин, без да бутаме бюджета за реклама и с една стотинка? Не е толкова лесен въпрос, нали? Има начини обаче. Като един от тези начини е да повишим conversion rate на твоят онлайн магазин. Какво е conversion rate? Съотношението между посетители на сайта и брой реализирани поръчки. Ако днес ти си имал една поръчка в магазина си и 100 посетителя, това би означавало, че имаш 1% conversion rate. Което, впрочем, е и средната цифра по статистика за всички онлайн магазини в световен мащаб. 1%. Това, че е средна статистика, обаче не го прави добър резултат. Ако на всеки 100 човека в онлайн магазина ти само един прави поръчка, това означава, че ти инвестираш доста пари за реклама или инвестираш време да придобиеш трафик от други канали и всъщност сайтът ти продава на много малък процент от тези потребители, което губи много пари за твоят бизнес. Много от нашите клиенти конвертират с над 3% conversion rate. Какво би означавало за твоя бизнес, ако вместо един на всеки 100, трима купуват? Вероятно би удвоил или дори утроил продажбите си със същия бюджет. Разбира се, това не е никак лесно. Много е трудно, изисква много време и много тестове. Но въпреки това, ние сме подготвили един набор от програмни доработки, които са направени специално за CloudCart магазини. Всяка от тези доработки има за цел да увеличи conversion rate на магазина ти, както и средната стойност на поръчката. Нека ти покажа. Това е скриншот от статистиките на наш клиент и както виждате, conversion rate на неговия сайт е малко над 3%. За наш клиент през лятото на миналата година, който стартира чисто нов бизнес, без абсолютно никаква аудитория, без Facebook страница, без бранд, наистина чисто нов от нулата. Тук може да видите, ето юни месец, нито една продажба, буквално сме го стартирали на 17 юни, като до 24 юли, което е колко малко повече от месец, ние сме генерирали за него 1330 поръчки и почти 100 000 лева оборот. Това са реални цифри, направили сме го с около 10 000 лева бюджет за реклама. Иначе казано, човека има близо 10 пъти възвръщаемост на инвестицията. Как го направихме? Първо оптимизирахме максимално неговият онлайн магазин, офертите в сайта и начина, по който онлайн магазина представя продуктите. Сега ще покажа някои от методите, които използвахме. Също преди това съм подготвил няколко други скриншота от други магазини на наши различни клиенти, в които отново виждате conversion rate 3,74, 4,40%, 3,62%. Това са едни много добри стойности, много над средното и подобни магазини генерират големи печалби. Представете си, ако вашият магазин генерира 3,7% conversion rate, колко повече печалба бихте имали? Ако в момента генерирате процент и половина, какво би означавало да запазите бюджета за реклама? Да не вдигате и стотинка, но да правите двойно повече оборот. Предполагам, би било полезно. Ето ги и бустерите. Много е важно да споделя, че това се отнася конкретно за магазини на платформата CloudCart. Всяка от тези къстъм доработки могат да се направят и да се интегрират и в други платформи, но това, което ще споделя, е направено и тествано в CloudCart магазини. Първото е нашата бърза поръчка. Защо сме решили да направим такъв модул? Защото платформата CloudCart предлага бърза поръчка, но тя задължително изисква имейл. А много потребители не обичат да си дават имейла. Или иначе казано, когато видят, че дори бързата поръчка изисква имейл от тях, те се отказват. Тоест не ги улесняваме по никакъв начин. Това, което направихме, е изключително подходящо за българския пазар и то е да си остават телефонния номер, ние да получим информация за телефона, продукта, който е поръчал клиента, датата и часа на поръчка, съответно да му се обадим, за да вземем данните от него. Или както го наричат американците, callback. Работи много добре. Особено за клиенти, които обичат да пазаруват нощен, не могат да се обадят, защото вече е извън работно време. Това работи идеално. Нещо друго, таймер за доставка. Всъщност, какво прави този таймер? Това е много полезно, защото отстранява една от бариерите между потребителя и завършената поръчка.
Всъщност там, където има липса на информация, има висок риск, а където има висок риск, има нисък процент успеваемост. Чисто математически погледнато. Когато човек не е сигурен кога ще получи поръчката си, много често би се отказал от нея. Защото първо може да му се налага да пътува и да не е на адреса и да не може да си я вземе. Може да има някакъв повод, примерно да поръчва продукт за някакъв празник и да не иска, нали, доставката да дойде след като празника е минал и други куп причини. И всъщност това, което прави този калкулатор, който ние внедряваме и така излагаме в магазина като брояч, има на предвид първо сроковете ви за доставка, деня от седмицата и края на работното ви време. Да речем, че вие изпращате всички поръчки, които са направени днес до 4 часа след обяд, ги изпращате в същия ден и те се получават в следващия ден. Тоест давате гаранция за доставка за 24 часа. Ако в момента сме примерно 2,5 след обяд, таймера би изглеждал така. Поръчай в следващите 1 час, 30 минути и няколко секунди и ще получиш в вторник. Това работи супер, създава малко движение, малко динамика в сайта и показва, че имате допълнително внимание към услугата, освен към продуктите, които предлагате, което е важно за клиента. Нещо друго, което е едно от любимите ми неща, това е също създаването на малко движение и разчупването на скованите продуктови страници. Когато отворите една продуктова страница в стандартен класически онлайн магазин, тя обикновено е супер статична. Няма движение, не се случва нищо. Има просто статични снимки, име на продукта, цена и така нататък. Когато съвсем леко сложим акцент върху бутонът, който е купи или добави в количка, ние привличаме вниманието на потребителя и той многократно вижда и забелязва този бутон, което му влияе подсъзнателно. Това са чисто маркетинг психологически трикове. Всеки един от тези неща, които ще споделя, спомагат и увеличават conversion rate на вашия сайт. Разбира се, не драстично, няма да удвоим печалбите си само като приложим няколко маркетинг трика, но както се казва, капка по капка вир и колкото повече оптимизации сме направили в един сайт, толкова по-добре би се представил той. Следващото нещо е подходящо за магазини, които искат да гарантират най-добра цена. Това е валидно, когато става въпрос за продукти, които са брандови, т.е. имат някаква марка и се предлагат в повече от един магазин. Тоест, ако вие сте ритейлър, предлагате, примерно продукти на Philips или който и да е друг бранд и искате да гарантирате, че предлагате най-добрата цена на пазара, то може да интегрираме един подобен модул, който е пиктограма, намираща се до самия продукт, в близост до цената и бутона за продажба, който гласи следното. Видял си по-ниска цена. И когато човек постави мишката върху него или на екрана на телефона си просто го докосне с пръст, се появява едно допълнително прозорче, в което се дава малка инструкция. Първо тази инструкция гласи, че човека може да получи индивидуална цена и второ, че ще я получи след като завърши сегашната си поръчка. Тоест, видял си по-ниска цена в друг сайт, изпрати ни линк като коментар към поръчката си, а ние ще ти направим по-добро персонално предложение. Тоест, хем го побутваме в посока да поръча, хем му казваме, че все пак ще му направим специално предложение. Личният ми фаворит, обратен брояч в количката. Това работи супер добре, като използва така нареченият FOMO феномен. Fear of Missing Out. Отново работим с подсъзнанието на потребителя. Когато сме примерно в кампания, ето сега идва черен петък, коледни кампании и така нататък. Потребителите знаят, че артикулите могат да се изчерпат. В същото време те отделят през деня много време да гледат различни артикули в много сайтове. Почтата им е пълна с хиляди имейли с промоции, какво ли не. И за да не остане тази количка изоставена и да не се разсея клиента и да поръча от някъде другаде, ние пак можем да му дадем малък тласък в посока към поръчката. Първо този таймер се вижда в самия чекаут, т.е. когато отиде на чекаута и идеята е хем да го побутнем да поръча сега,
хем да не даваме някакви допълнителни отстъпки. Тоест, ние не искаме да му кажем, поръчай в рамките на 10 минути и ще вземеш 2% отстъпка. Не искаме нон-стоп да си даваме от печалата, искаме просто да го побутнем. И му казваме следното: наличностите се изчерпват бързо. Поръчката ти се пази още хикс минути. Това работи супер, увеличава conversion rate и значително влага един малък страх в ума на клиента, че продукта, който си е харесал, може да се изчерпа. И докато е все още в промоция или все още е наличен изобщо, по-добре да си го поръча. Шестият инструмент, който аз лично много обичам и работи добре за брандове, които искат да развият лоялна програма и да увеличат както conversion rate, така и средната стойност на количката, това е добавянето на един прогрес бар в количката. Какво представлява той? Представете си, че вие искате, когато един клиент поръчва от вас, да не поръча само един продукт, ами да поръча повече от един продукт, за да направи по-голяма количка и съответно вие да имате по-голяма възвръщаемост. Начинът, по който можем да го направим, е като заложим различни цели в оборота, които той може да постигне и да вземе различна награда. Примерно, първата цел може да ни е безплатна доставка. Поръчай над 100 лева и вземи безплатна доставка. В този случай нашият прогрес бар ще стигне втората точка, линията ще се отсвети и въобще това е динамично и той ще види, че е постигнал първата цел. А отгоре ще му се изпише и ще се калкулира каква сума му остава, за да достигне втората цел. Примерно, ако даваме 5% отстъпка при поръчка на 200 лева, то отгоре ще се изпише сумата от количката, разликата между нея и 200 лева, за да получи следващата награда. И така може да го разиграем многократно в различни формати, с различни проценти. Въобще всичко се съобразява естествено с вас. Това е направено в конкретен случай за клиент, който прилага такава формула 5, 7, 9, 12% отстъпка. При вас може да е различно. И седмият инструмент, той работи супер добре, защото хората са, ние сме стадно животно, ориентираме се и се насочваме на където ходи стадото и това е доказано психологически. В никакъв случай не искам да обидя никой, но това е нещо, което е доказано. Как работи психологията тук? Когато един клиент види, че много хора се доверяват на някой магазин, има висок рейтинг, има добри ревюта, хората го препоръчват, пишат позитивни коментари в рекламите и в постовете и неговото доверие много повече се увеличава. Представете си дори в един физически магазин. Ако сте управлявали физически магазин или просто ви е правило впечатление, понякога магазина може да е абсолютно празен, но когато влезе един човек и той повлича крак и по него започва да влизат още няколко клиенти. Тоест или магазинът е пълен, или е празен. Това се случва по същата причина. Просто това е подсъзнателно, хората много често въобще не се осъзнават, че го правят, но когато видим магазин, който е ангажиран и ние искаме да влезем и да проверим какво се случва там. Това е сигнал, който ние сме получили. Може би има добра оферта, може би има някаква нова стока. Начинът, по който може да имитираме това в дигитална среда, е като добавиме подобни social proof инструменти. В случая това е скриншот от наш клиент, който продава бижута и виждаме какво се случва в неговия магазин. Показваме реална поръчка, която се е случила на някоя госпожа, наречена Рая от София, която си е поръчала гердан еди какъв си и тук отдолу, където пише наскоро, ако поръчката е в рамките на 24 часа, дори ще изпише и преди колко часа е направена поръчката. Това работи супер добре, много е достоверно, защото се взимат реалните поръчки и се извеждат, естествено част от тяхната информация, отпред в сайта. Достоверно е и хората му се доверяват, защото в момента, в който те направят поръчка, няколко минути по-късно, ако се върнат на сайта, ще видят тяхното име там. И всъщност ще разберат, че това са истински поръчки. Създава движение, създава динамика, вдига кредибилността, вдига доверието към вашия магазин. Щом няколко човека са ви се доверили и са поръчали тук в последните часове на деня, значи мога и аз да поръчам. Така би си помислил един стандартен човек.
Това е, което иска да споделя. Надявам се някои от тези техники да ви звучи интересна, да ви звучи приложима за вашия бизнес. Вече сме я приложили в немалко магазини и със сигурност работи. Ако искате да продавате повече, без да увеличавате бюджета за реклама, моля, обадете ми се, има телефон, имейл, ще се радвам да се чуем, да направим един безплатен разговор, който абсолютно не е ангажиращ и ако решите, може ние да разработим тези програмни доработки за вашият магазин.